Плащат ти 200 лири на час. Всъщност 250, но за вас правя отстъпка. О, не ни прави услуги. Значи 250 плюс 50. Мади, Кажи нещо, Джим. хубава ли Роджер? Не това, кажи нещо друго. Не искам да става неудобно. Спирам часовника на 7 минути. Да закръвим на 10. Тя ми изхвърли специалния камък. Медунке, Стиропорената ми е. Медуно. Джим, до вечеря сте спил, татко. Така е по-безопасно. Ако останеш, може да те даде за благотворителност. Ще отворя. За тебе. Здравейте. Къде се обаче да прехвърли дървото? Аманда. Аманда, Изненада. какво правиш тук? Не мога вечно да ти смигам онлайн. Но защо си тук? Минавах наблизо, бях само на 3 спирки и 50 минути пеш от тук. Господи, Виж се само. Медуно, донеси дървото му. Меци. Запаляващ мъж с шкембе. Devi numero потом будешь ставить. Мади, това е Аманда.